Наскоро Харманли Ското от сметища се превърна в нещо като ромския мол. Стотици братя роми атакуваха бунището, където бе изхвърнена буквално и бракувана стока от популярна вериги хранителни маркети. Напред, брата! На оружие! Давай, путай ръгай в гащата и влачи! Да живее лидера! И преди сме виждали братята роми да се запасяват със стоки по нетрадиционен начин. Например, портокалите ги берат направо от магистралата. Портокали! Всичко имаме вече, само банани чекаме. Бананите и пържолите. Ще видим за Коледа дали ще изсипат пържолите тук и... Ще има и пуйки ще има даже. Чак пуйки, не! Но виж, праскови... Така е урожай, така да кажа, за ромите от махалата, тъй като те събират прасковите. Сега ще се опитам да питам някой от тях за какво ще използват тези праскови. За компот. Но прасковите не са единствената суровина за компот. От дини също става чуден компот. Най-култо от обране си остава това на тухли. И ние дойдохме малко да съберем тухли. И аз имам 5 деца. Не, в момента не крадем. Ай, чуга, бе. Ние се взимаме, това не е кражба. О, брато, берем всичко от банани до дини. И от праскове до тухли, рано здрайка.